студено. Айде, кончето ми, ти стой там, аз ей тук до каруцата. Ще изкараме вечерта. Айде, Дойчо. Ей, тук ще си наместя чувалите и ще изкараме вечерта. Добре стига. Добър вечер. Къде тук е село? Това се объркат. То селото е, там ема. Ела. Добре. Яко седи да се видим, да се поприказваме малко. Какво ти доведе насам? Конете ми доведе. Конете. Те конете понякога знаят пътя по-добре от хората. Какво е? Шумно нещо там. Какво ти се чуа? Вълк! Или някоя самодива? Айде, пекал ти на езика. Самодивите и сините, те са по Странджа планина. Там имам аз. Работа бях нататък. Сигурно има 15 пъти хоря нататък. Там са тея медовите, самодивите, русалите, са там по уния места. Бабините викини са това. Не е важно, че кажа. Защото, айде да кажем, русалите там и никой не ги вижда. Аз за тези двете съм виждал как хора, ето можеш да ги пипнеш, ходят по живи въгледи, пожарава. Те след стъпват по огъня. Какво е това тази сила? Сигурно от Господа тая сила. Може и от дявола да е. Аз бях дявол, да. Облякоха ме в кожи целия, тук на главата ми сложиха една маска с такива големи нога. Пръста ми вързаха звънци, като кажеш така. И така цял ден не усещаш умора. Срещу магиите каза, да си здрав, да си жив, против пуроки. През цялата година на слави на берекета ти върви. Странна е тая пустата. Странна.
се случвало някой толкова слабо да разказва. Пънци, къпани... Я да те питам аз.